Хоп-хоп. И на сцената идва един младеж, много елегантен, с какви хубави панталони, с пуловер. Много хубава риска. Имаш и такова, как се казва това на врата? Шал. Ей, много е хубав шала. Чакай, остави го така. Това се казва фишу. Фишу? Фишу? Атих. Какво? Атих. Атих? Да. Или ких? Ких. Стих ще кажеш. Да. Чакай първо да те представя. Ти си Алек. На колко си години? На Кеки. А откъде си? Осовия. Я да видя кой е с теб. Кого си довел такъв предаването? Двете баби и мама. Здравейте! С две баби и с мама е много хубаво. Я само за майките да питаме какво работи тя. И Бози прави храна за самолетите. О, много интересно. Ами, те какво ядат самолетите? Кафе. Сванга. О, ти взе се облизваш вече. Чакай, че и аз огладнях. Те ми си нещо. И на мен ми се яде вече нещо, само като те слушам така. Като се сетих за храната в самолетите. Песен или стихче? Стиске. Какво? Стиске. Стиске. Сега ще чуете едно стиске, изпълнено от Алек. Стиске не сме чували отдавна. Да, Господи, пусти ме. Чакай, силно със силен глас. Добре. Да, Господи, пусти ме, моятите от душа, сум, язумно да име, ке не мога гъса, дай на мама, дай на татко, гаве, сила, живот, мив и бов, на всички бата и да бо на нас наят, да пазими ти сакета, отзими си и неста, всичко виждаш от небето, за на мене дай паста, дай на мама, дай на татка, гаве, сила, живот, мив и бов, на всички бата и да бо на нас наят. Браво, много хубаво стихотворение, кой те научи да го казваш? Баба. Коя от двете баби да помаха с ръчичка? Баба Веска. Тя какво работи? Нищо не работи. Ами, готви ли вкъщи? Да. Какво обичаш да ти сготви баба Веска? Супа. А другата баба какво прави? Прави ми яйке от нейните кокошки. Тя ти прави яйце от нейните кокошки. Ами хубаво. Ти какъв ще станеш, като пораснеш, голям приятели? Пилот на самолет. Защо? Познаваш ли някой пилот на самолет? Познавам. Кой е пилот на самолет? Баща ти какво работи? Забавих. Да не е от наземния контрол. Добре, пожелавам ти да станеш пилот на самолет и безаварийно, доходоносно пътуване. Красива усмивка към камерите. Аплодисменти!